направите оттам. Затова решихме да поканим вас, тъй като първо вие сте много активни в социалните медии, като цяло журналистите, и второ, защото вие имате какво да кажете. И трето, Фейсбук е невероятен инструмент за засилване на популярност на личности, на творци, на журналисти и така нататък. Значи, вие каквото им сте си изградили до сега с вашата работа, ние смятаме, че Фейсбук, ако използвате Фейсбук чисто професионално, може да си увеличите тази популярност поне още, както казваме, 100, 200, 300 пъти и ще ви го покажем това дори как се е случило и в проценти. Значи имало сме и 32 000% успеваемост в кампания. Така, после ще ви покажем и публичните фигури как използват Facebook много активно, за да коментират себе си. С една единствена цел – влияние. Влияние, засилване на името буквално на бранда, защото вие със своето си име сте си един брат. Хората ви познават като човека, журналиста, пиара, еди кой си. В еди коя си, в рамките на еди коя си Да, организация. също така, заедно с вашето име може да засилите популярността и на самата организация, за която работите. Всъщност май това е повече идеята, ако промотираме себе си. Зависи, обаче Фейсбук позволява всякакви възможности. Може и двете, може което си решите. Точно за това ние казваме, хората трябва да имат самото ноу-хау, за да могат те да си решат според тяхните знания, според тяхните умения, творчество и така нататък, кое за какво ще им служи. И ние ви показваме буквално инструментите, тактиките, които може да използвате, за да се случи това. Така. Сега преминаваме към темата социално инженерство на организацията. Що е то социализация на организацията? Много интересна тема, също по-интересна картинка, до която ще стигнем след малко. Как се социализира една организация? Като забравим за всичко, което познаваме до момента като организационни модели. Те са основно два. До момента имаше бизнес към бизнес и бизнес към клиент, към крайния. Това са основните познати организационни и бизнес модели. В сферата на социалните комуникации забравяме за тези бизнес модели и вече говорим за комуникация хора към хора. Защо? Защото хората влизат там с готовност да общуват, споделят, харесват, коментират, защото очакват от другата страна да им отговорят какво? Хора. Да, интернет е просто скъсил границите между организациите и човека. До степен сме се върнали обратно в седянката. Буквално. Вече е възможно, интернет е позволил организацията и човекът от другата страна да седнат на едно място заедно един до друг. И това, което е най-важно за социалната комуникация, винаги да се спазва социалния принцип. И както аз обичам да давам пример, ако директор социални комуникации на Dell иска да продаде компютърче Dell на баба от село Брестовица, той трябва да сведе езика, на който комуникира или общува с тази баба, до нейното ниво, да седне с нея на седянката. Тоест, езика на социалните медии трябва да е прост, семпъл, елементарен, разбираем и да предразполага хората към какво? Към взаимодействие. Тоест, един менеджер социални комуникации се счита, че е успял тогава, когато накара хората да влязат в диалог, да харесат, да общуват, да споделят, тогава той се смята за успял в своята комуникация. Защото, карайки хората да взаимодействат, той всъщност постига основната си цел – да разпространява новините си и съдържанието, което е създал. Значи, най-лесният въпрос, най-простият въпрос, какво точно според вас е социална медия? Кое е нещо, което трябва да съществува, за да наречем една медия, че е социална? Не говорим за интернет, не е нужно да е интернет. Какво имате идея? Общуване. Моля? Общуване. Да. Трябва да има обратна връзка. Значи медията трябва да позволява обратна връзка. Значи, говорим пълно за телевизия, не го позволява. Например, ако по телевизията има предаване с обаждания на
на хора обратно. Значи в момента говорим за социална медия. Ако една веб страница има отдолу поле за форум, което може човек, който чете, да отговаря, медията също да му отговаря, говорим за социални медии. И това е основният принцип, да се позволява да съществува обратна връзка. Самата медия да позволи на човек от среща да отговори, да отвърне, да коментира, да запита, много важно и така нататък. Не е нужно да е интернет, не е нужно да е Фейсбук. Всичко, което отговаря на този принцип за диалог, за обратна връзка, наричаме социална медия. Има взаимодействие. Има Това е взаимодействие. дума, която доста често ще чувате днес, Има защото тя седянка. включва. Значи, както ви казах, основна функция на социалния менеджер е да накара хората или потребителите да взаимодействат с съдържанието му. Когато той ги накара да взаимодействат с съдържанието му, харесвайки, споделяйки, коментирайки това съдържание, то се разпространява. Това е социалният принцип, който действа много мощно в социалните медии. И тук само ще повторим това, което казахме до момента. Езика в социалната медия трябва да е като езика на седянката или като езика в едно традиционно общество, така както са комуникирали хората около лагерния огън. И най-важното условие е организацията слиза при хората, слиза на нивото на хората. Като хората, казвам хората, вие вече според вашите цели има начин да си измислите таргет групите или целевите ви групи и това ще е езика, на който ще говорите. Нали? Ако естествено говорите на хора на изкуството, художници и така нататък, ще говорите на езика на художниците. Ако говорите на ученици, ще говорите с езика на ученика и така нататък. Не ви говори, нали, езика ви да е буквално просташки и така нататък. В смисъл, просто трябва да отговаря на езика на човека от среща, независимо каква група е. На целевата група. Да, на целевата Езика на група. целевата група.